Настроихме температурата. Заредили сме си и пелетите. 10 кг. Почистили сме си кошничката. Стартира вече печката. Тук вляво свети индикацията, че печката е в процес на разпалване. Задали сме степен на горене от левия бутон най-долу на 1. Температура зададена на 26 градуса. Когато свети тази индикация, отбелязва, че керамичната запалка в момента нагрява. В момента кошничката ни се пълни. Ето така изглежда въздушната реза. Желателно е ежедневно тази кошничка, горелката, да се почиства. Когато светне тази индикация, ето сега, което ще видим, това значи подаващия шнек върти и подава пелети. Ето това е дистанционното управление, съответно копче OFF за изключване, копче ON за включване. С минус и плюс регулираме степента на горене. Ето тук са ни пелетите. В момента сме с иглолесни пелети. Почнаха да хвърчат искрици. След 5 минути почти ще се разпали огъня.
Ето виждате, горивната камера почна да се пълни с дим, който като се разгори огъня ще изчезне. Ето видяхме, пелетите се разпалиха. С натискане на този бутон виждаме 20 градуса е в момента температурата на датчика, който се намира ето тук. 20 градуса е в момента температурата. Изгорелите газове са 67. Обороти на вентилатора за изгорелите газове 1350-1340. Чакаме вече всеки момент вентилатора за въздушната риза да включи. Ето, който вече се включи. Моментно ще изчака да се стабилизира огъня, което имаме индикация за стабилизация на огъня. В момента все още разпалва. Когато стабилизира процеса на горене, ще светне ето тук е индикацията. Това представлява Burn It Comfort 10 кВт суха камина с въздушна риза. Ето тук отзади са характеристиките от фабриката. Това е отвора, откъдето смучи пресен въздух и съответно кюнците, откъдето преминават изгорелите газове. Към комина. Иноксови тръби. Желателно е да бъде с иноксови тръби.